За 8-ма поредна година в целодневна детска градина Червената шапчица се провеждат традиционните пролетни театрални празници. Този път домакини са малките актьори от филиала на Червената шапчица. Целта е да се засили въздействието на приказките и художествената литература сред децата, а театралните ателиета подпомагат успешната възпитателна работа, твърдят в детската градина. Света го е измислил, не сме ние, които сме го измислили. Ние просто следваме на добрите традиции. За да се научат децата на общочовешки ценности, хората са го измислили и са създали приказките. Това са народните приказки, които от хилядолетия по-възрастните хора обучават децата и им внушават еталоните за общочовешки ценности. Върху този опит стъпваме и ние, защото това е най-приятният, най-действеният начин, с който децата влизат, емоционално се преживяват действия, отношения, събития, реакция, чувства, които са породени от определени събития. Това са ефекти, които целенасочено търсим. И затова започнахме тая засилена работа с художествената литература с децата. Резултатите са наистина забележителни. Децата изведнъж стават по-големи, изведнъж стават по-отговорни, изведнъж започват да преценят последствията от своите постъпки, защото вече веднъж в ролята са ги преживяли. И мисля, че социализацията, която постигаме, е най-важна за малките деца в детската градина. 4 мюзикъла са подготвили децата и техните учителки от СДГ Червената шапчица 2. Вече минаха представленията на празничната пролетна въртележка, пеперудена магия и ваканция на село. Предстои премиерата на африканска магия, подготвена от децата в група Лалета.